ела тук. Ела тук с катай. Нямаше амортизация. Ужас. Благодаря, аз често идвам между другото. Това е може би първоначалният скок в изобщо в инвестирането. Трябва да се престрашиш, да. Трябва да се престрашиш, нали, майндсетът ти изобщо така да си го пречупиш. Да. Благодаря, за структурирана и ценна информация, която споделяш, защото наистина я представяш по адекватен, достъпен начин. Благодаря ти. Напоследък доста популярно, така се изразява, че се събира един синтест, който не е достъпен на университетско ниво, защото там тегляме едни 5 години и в крайна сметка тези знания не са приложими. За съжаление така, обаче хора като теб, нали, доказват, че който има желание, може да се научи, вече има информация всякаква. Мисленето, желанието променя. Да, майндсета. А де-факто инвестираш ли? Де-факто да, лекичко, бавничко. Малко съм раздвоена между акции, дивиденти, ETF-и. С времето ще се ориентираш, ние ще помагаме. Да. Виждаш обществото. Имаш ли време така да ги минаваш нещата? Да. И прочетох книгата за една нощ, изгледах Дискорда, нали, доколкото мога да смогна по нощите, голяма част от него. Да, супер. Изключително съм ще помагаме. Ти само питай, а пък ние сме на среща. Задължително. Беше препоръчал 3 книги преди сигурно около година, нали, на Уорън Бъфет, където по какъв начин изчислява стойността на акциите. Другата беше, забравих името, трябва да я погледна една... Тя е изцяло, нали, насочена към американския пазар, нали, за Vanguard. И третата по никакъв начин не можах да намеря как се изчислява марджина. Коя е тази трета книга, че на мен ми стане интересно? Трябва да ти в един шорт ги беше качил трите. И не мога да сещам, обиколих буквално 5-6 книжарници в Амазона гледаш. Какво мислиш за златото и като цяло за ситуацията в микро-макрофинансова система и на Европейския съюз и България като цяло? Не съм фен на икономическите новини. Това за мен е един шум в системата, защото пак аз съм на финансовите пазари от 2006 година. Видях кризата, спечелих много пари, загубих много пари. Видях после 2015 петролната криза там и съм стигнал до извода, че трябва да заложиш на бизнеса. Златото не ми е фаворит, защото златото е непродуктивен актив. За някои хора е по-добре да си купят злато, защото няма да вложат усилията нужни, за да анализират компании, да видят как се инвестира по правилен начин на фондовата борса и като инвестират в акции, ще си загубят парите. Затова такива хора е по-добре да инвестират в злато, в имоти. Те не могат да определят нивото на риска, нали, който да хеджират и да действат разумно. Да. Така че златото е по-добре от нищо, защото най-сигурният риск, който поемаме е изобщо да не направим нищо с парите, защото те със сигурно ще струват по-малко. Имам тази, искам си купа тази. Кой ли са тези дичи са хубавите? Мои са. Здрасти, от кога инвестира Иванка? От миналата година. Аз забравих да подписвам книгите, само послания пиша. Ма нищо, пак става. Няма връщане назад. Сега да ги викаме хората. За първи път не, така е, другия път ще се запиша. Какво ще кажеш за мисленето на българина, че тухлото спасява целия живот? Инвестираме сигурно в имоти. Това сме видели, нали, последните години. Ела тук с катай. Да, така. Значи това е видял човека и това прави. Сега новото поколение не е вече така, нали? Ето тези младежи, примерно, те са на по 22-23 години. Примерно, те си инвестират, да речем, в акции, в ETF-и, такива неща. Имотите, аз лично ги имам малко или много отново за един такъв непродуктивен актив, да си затвориш парите някъде. Това е голяма сума. Да, голяма сума, трябва ти много пари. Ако искаш някаква ликвидност, нямаш. Нали. Имотите като бизнес варят много пари, от тях могат да се правят пари. Но за мен не са този тип инвестиция, както са, да речем, ETF-те. Истинската пасивна инвестиция. Или дивидендните компании, да речем. Със сложната лихва, и която да допринася дългосрочно. Просто тук нямаш амортизация. Ужас. Има ликвидност? Има ликвидност, да. Докато имота вземаш го и той почва да се амортизира, нали, билото даваш го под наем, да речеме, трябва да се занимаваш, трябва да си активен. Който казва, че имоти са пасивна инвестиция, не е вярно. Затова всеки си преценява за себе си, не е проблем да имаш и двете, и трите неща, и злато, и имоти. Но аз лично за себе си, с моите умения през годините, които съм придобивал,
съм стигнал до извода, че аз мога с акции, с определене на справедливи цени в даден момент с ETF-и, мога да постигна много повече като проценти възвръщаемост и ги постигам спрямо, нали, активността, която бих проявил с имот, да речем, или с някакъв друг тип такава инвестиция. Да, аз основно в S&P, защото нямам време да си 90% там слагам. Доста хора така, които има други ангажименти. Важното е, че го правиш. Не, всеки месец не се пропуска. Отделно това е JGPI. Опционерския. Да. И от 2 месеца е в... Ако може и тая да сложа, която съм се поръчал, също съм благодарен. Той е първият дивиденден такъв. Интересен е, той е Covered Call ETF. Видях. Да, всеки месец Всеки дивиденти. месец си дава. Да. Не е волатилен, нали, общо взето е изцяло за дивидендна доходност. Не можеш да разчиташ на някакъв капиталов ръст, такъв много сериозен. Но за дивиденти си е добре. То всъщност по-сигурно от това, че спестените пари ще струват по-малко утре, няма. То това е най-големия риск. За съжаление, последните 3-4 години точно на това сме свидетели. Важно да не ми трябват парите. Това е много важно, да винаги да инвестираш пари, които си готов и можеш да прежавиш. Виж какво, важното е, че си почнал и това важното е да не спираш. Ти си млад, ти на колко години си? 33. Не си много млад сега. Аз сега залепявам. Инвестирането е маратон, не спринт. Инвестирай спокойно, с търпение и постоянство, резултатите със сигурност ще последват. Ти кафета пиеш ли? Вече 7 месеца. Значи малкото, но редовно инвестиране изгражда стабилно финансово бъдеще. Готино послание. Да. Предполагам, имаш наследници. О, да. Дъщеря, внуци. Браво, са живи и здрави. Ще ги обуча. Значи, то това е. Ти го каза. Ти ако не можеш нещо, някакви супер реални такива големи резултати да постигнеш, най-успешното нещо е на тях да го предадеш. Особено като са млади. Моята мисия, между другото. Другото, че аз нищо няма да фана от тях, това е ясно. Но за тях, за внуците, 30, 40, 50. Подхващай ги отрано и това само в тях на полза ще бъде.